бяло костюмче и две панджалки и обиците, които са на момичето на християната от бабата. Баба Филка подари златни обици. Така, бабата продължава. Така, подарява на за баткото едни дънки и един специален подаръчета за Ива. И едни дънки за Никито, най-големия внук. Нека и тениска, нека е жива и здрава, нека... Това е от бабата и нека видим сега дядото. Айде, дядо! Ако обича децата, малко се отдръпнете. Така. Байко ли дава? 100 лева. Музиката да продължава. 100. 300 лева даде тук дялото. Гледа кичек. Още 400. Още 100-500. Музика да продължава. Понеже има много хора и трябва бързо да ги премина. Още 500, още 1000 лева от дядото. Нека е жив и здрав. Тъй като има малко дете, бърза, Гошо, германица. Дава 30 лева, иска Гайда Кичек, нека е жив и здрав. Давайте малко да бързо за Гошче бърза. Нека е жив и здрав. Много... Айде в цената семейства снимка за Царево. Много специално за музиканта го снимат дис. И така продължаваме. Тая специална торта, дето е нарязаха за всички лица, за рожденичката и кръщелницата, е купена от Ватко и Райчо. Жив и здрав. Да има и той деца, ние да има още много кръщенията. Тортата е специално от Ваткото и дава и 150 лева, нека е жив и здрав. Ключик за Райчо.
Ой, Иванчо, понеже утре на работа, да, 20 лева, нека е жив и здрав и лека работа утре. Давайте сега. Бабата от Царево дава 300 лева и една детска количка. Не жива и здрава. Гинчето евро. Гинчето евро, поздрав за нея. Давайте оркестъра бързо, че много народ имаме. От именика дава едно много специално златно шенджирче със специална обложка. Нека е жив и здрав, той е неговото семейство. Моля вашите аплодисменти. И едно временно изсвири на кръщелничката си, на именичка. И 300 лева. Нека е жив и здрав. Музика специално за вашия колега. Освен 300 лева, златното шенджирче и оркестър Василиков свири от негово име. Аплодисменти! Това е, нека е жив и здрав, дека още много да ни радва оркестър Василиков. И нека заповяда едно много уважано момче от мен, Стоян Гаидата, със своето семейство. Моля, Гаида Кючек, за Стоян Гаидата. Благодарим и от моеме. Стоян Гаидата и неговата съпруга дават 5 лева, нека са живи и здрави. Но за следващото ви дете ще даде още. Айде! Да заповяда прабабата, баба Зенка, със... Айде, бабо, прабабо. Прабабата Зенка подарява едно лятно костюмче.
Едни плетени специално от нея шушони и едни терлички. Нека е живо и здраво, обаче на кой ще ги дам? И 30 лева, нека е живо и здраво, още много правдуци да посрещат. Къде? Да, кючек за прабабата. Бошко, с жена си дава 40 лева, нека са живи и здрави. Кючек за Бошко. Или ръченица искаш? Да, бе, Райчо, със съпругата си. Отика, собай, Райчо, Торечо! От Росен! Изика! Михен! Ой, да дава 20 лева! Дела Омитков, Магарганаков, и 2 лева дела Коморков, понеже от Царево иска царевски кючек. Давай. Десетина дела Мага Сатачов от цялото семейство. Нека е жив и здрав. Кючак Бягаски. Дал 80 лева. 80 лева от неговото семейство. Нека да ги здрав. Парал за оркестъра! Едва за оркестъра.Лагаме ти остали? Понеже завина за Германия днеска, ама жена му е тука, дава 30 лева, нека е жив и здрав, един емигрантски кючек, Лондон. И 20 лева дава Бай Георги, Мосастров. То се мисли, нека е жив и здрав. Последен с Ашоскоро, понеже е с малко дете, дава 30 лева. Нека е жив и здрав. И още остроени с Оцика, това дава 20 лева с малки деца са бързат. Нека е жив и здрав, музиката продължава специално на Каковска Матевска.
дела 50 лева. И посланец ти Целка му благодари, че е направил службата, че им вече бутчетата. Кючек за него, давайте му чета. Посланец! Първенеца дела 40 лева, нека е жив и здрав, музиката продължава. Така, Околев, Меденско мачарско родско Колев дела 50 лева и иска кючека акардион оригинала. Оласков, дела 30 лева, нека е жив и здрав. Кючека продължава. Давай тогава. Ангелес, дела 30 лева. Нека е жив и здрав. И Двалево Морков да продължи. Давай, Морко. Още 20 лева, Ангелес, стартава 50 музиката, Морко, продължаваш. Осанкос от Царево, от Одуса, дела 40 лева. От Чолеско, Иванец и Марияна, дела за 30 лева, нека са живи и здрави, кючек за Царево. Мага за смая, дела 20 лева, нека жив и здрав. Да заповядат Оликос Теотачос Удра. Кючек за Удра. Понеже Отатос продава в магазина, дава 30 лева с него семейство. Нека е жив и здрав. Кючека продължава. Заповяда Отатос, Оликос за семейство. Отатос за